Тъй като ви тръгнахте с едно устно изясняване на това, че това не е процедура по смисъл на Закона за защитените територии, искам да знам какви официални действия предприехте в отмяната на проекта за заповед за обявяване на Национален парк Българско Черно море, такава каквато беше размножена и е част от публично разпространения материал, в който включително мотивите са Закона за териториално и селищно устройство, такъв какъвто той в тази държава вече го няма. Това ми е първи въпрос, тъй като казахте, че това с вас можем да коментираме процедурата. След като вие казвате, че това, което в момента обсъждаме, е диалогов режим и не представлява обявяване на национален парк по смисъла на Закона за защитените територии, какви действия предприехте за отмяна на този документ?